Какво искам да покажа тук? Това е една малка част от парченцето земя, което работя. Тук са засадени 5 нектаринки и една райска ябълка. Тези неща, райската ябълка ми е подарък от едни хора от едно бургаско село, а другите нектаринки са купешки от пазара. Мястото е полусенчесто, т.е. най-много половината от деня има пряка слънчева светлина. Забележете около овощи. Всичко е храсталаци, то се вижда на кадър. Така, какво искам да покажа тук? Тези бидони, трите, в тях има микроорганизми, каменно брашно и вода, но в различни пропорции. Съотношението между каменното брашно и микроорганизмите е до някаква степен под мой контрол. И когато искам да вкарам леко алкална храна, правя разтвора леко алкален. Когато искам да вкарам леко кисела храна, която е необходима, когато започне зреенето на плодовете, даже и още когато растат, не са започнали да зреят, но когато растат, добиват максимална големина. Тогава е необходимо на трайните насъждения, на овощите да вкараш леко кисела храна, защото тя позволява бързо и качествено да озрее дадения плод. Какво искам тук да покажа? Първо, мястото, в което са засадени тези овощи, представлява около 4-5 пръста почва и под тези 4-5 пръста почва, то се личи, като съм копал за тези овощи място, ето това е карст. Целият терен тук е такъв. И заради когато сутринта вали 2-3 часа пороен дъжд, от всякъде текат реки, вечерта почти не си личи всичко, заминава през тези 4-5 пръста почва и влиза в тези дупки. И заминава някъде, където си иска. Тоест, супер недобър вариант за гледане на растения. Но погледнете тези овошки. Сега сме 30 септември, нали така? 30 септември. Погледнете какъв е цвета на тези млади насъждения. Погледнете, обърнете внимание. Всички гледат, каква голяма листна маса. Приятели, от това, което знам, ви казвам, не дейте да гледате големината на листната маса. Гледайте дебелината на листата на растенията. Това е показателя, който е важен и за здравината, и за бъдещите плодове, които ще расте. Колкото по-дебел е листа на дадена овошка, толкова по-ефективна и качествена е фотосинтезата, а тъй като при фотосинтезата ние имаме максимален енергиен заряд, а ние знаем, и от физиката са го учили даже в учебниците до 8 клас, че там, където протича някаква енергия, включително и електрическата, задължително след енергията тя е вързана, протича и магнетизма. Магнетизма, дебелината на листата на растенията, трайните, е пряко свързана с достатъчния магнетизъм. Ако имате голям лист, но тънък, магнетизма не е достатъчно. Енергиите са недостатъчни, и растения ще има големи листа, но ще има някакви други проблеми. Това също не е констатирано от мен. Това хората са го знаели. И цитирам само имена. Юлиус Хензел, 1883, Кейти Уестън Прайс, американци, 1931, Хери Реймс, американец, починал 1985 година. Това са все хора, които през различни периоди от времето констатират едно и също нещо. Последният Хери Реймс вече е имал възможност да използва голямата техническа база на съвременната наука, за да доказва своите неща. Колкото повече енергия преминава през едно растение, толкова по-голямо е магнетизма, толкова по-добра реколта и толкова по-здрави растения. Пак ще го повторя, там където има много енергия, живота расте и се развива и върви нагоре. Там където енергията пада, ние се обезсилваме животни, хора и растения и лека по лека отиваме към своя завършък. Защото няма вечно жива материя. Материята във всяка една секунда има, т.е. енергията във всяка една секунда има стремеж да се материализира в някаква материя
И тази материя, след като се разви, идва момента на нейното отмиране, тя се разлага първо на газови и след това на енергия. Тоест, ето това е перпетум мобиле, който алхимиците години наред са мъчили от олово да добият злато. Няма кого са мъчите. Това е живата природа, е вечният двигател. Това е перпетум мобиле. Според